от Украина роди бебето си във Варна. Как се чувстват в новия си дом, ще разберем от Йордан Фотев. Йордане, здравей! Добро утро от майчин дом в Варна, където на 4 марта в 10:43 се ражда Анна. Тук сме с щастливата майка Шорена Илияни, за която това е трето дете. Тя е от Одеса и още в първия ден от войната успява да избяга със съпруга си и другите си две деца. Шорена, добро утро! Как се бяха чувствате? Добро утро! Как се чувствате? Слава Богу, хорошо. Слава на Бога, добре, всичко е наред. Как ви попали в България? Как попаднахте в България? События? Как се развиха събитията за вас? В България попаднахме след началото на войната, на 24 февруари, когато чухме първите взривове в 4:30 сутринта. Разбрахме, че започва войната. И че тя е заплаха за нас. Чуваше се още след 16-ти. Мислихме, че са учения, но на 24-ти вече разбрахме, че е война. Решихме, че трябва бързо да избягаме. Решението беше много сложно за семейството ни, защото майка ми категорично отказа да бяга от дома си. Тя каза ние да тръгваме. Аз казах в никакъв случай. Това не е първата война за това семейство, за нашето семейство. А първата война беше преживяна от нас в Грузия, в геноцида над грузинския на народ също участваше Русия. Моя брат го застреляха на кревата. Дядо ми беше на 57 години. Също го беше убит там. Бабата ми беше доктор и не искаше да напуска дома си. Каза, че ще остане там. Тя пусна децата. В крайна сметка нашите близки загубиха животите си. Аз не искам това да се повтори в моя живот. Затова днес се намираме тук, по волята на съдбата. Не сме планирали да идваме точно в България. Планирахме да стигнем до Кишинев и след това да се върнем в Грузия, но както се оказа, Грузия също е страна, която може да бъде нападната от Русия. Затова за безопасност се намираме тук. Благодарим на България за това. Роди се дъщеря ми. Тук има мирно небе. Добри хора, които макар и да не са длъжни, ни помагат във всичко. И ето, че сме в този майчин дом. Абсолютно безплатно. Ми помогнаха с цезарово сечение да родя дъщеря си. В хотела се също сме безплатно. Три пъти ни хранят. Защото хората просто искат да помагат. Там в хотела са децата ми, останалите. Когато не е спокойно в света, вижте как се обедини този свят, за да подкрепи. Такова не е имало. Когато беше войната в Абхазия, нямаше такова нещо. Затова съм благодарна на всяка държава, през която минахме. На Молдова, Румъния, България, през които минахме. Много благодаря на всички за това, че хората остават хора. Доктор Юдова, неонатолог в майчин дом. Доктор Юдова, в какво състояние са Анна, майката, кога евентуално ще ги изпишете? Бебе Анна е едно щастливо бебе, родено в спокойна България и Варна. Родено с тегло 3840, 51 сантиметра, с една добра адаптация. И ние смятаме, че утре детето ще може да си отиде в дома. Като така, аз много бих искала в ролята на една добра фея да му пожелая да расте здраво, бързо да се пребере в дома си в Украина и да има едно спокойно и щастливо детство. Това желаем всички ние. Добре, много ви благодаря за този разговор. Шорена, наистина пожелавам всичко да е наред. Скоро да се преберете в Одеса. Анна и цялото ви семейство да живее в мир. Това е за сега от тук, колеги. Отново към вас, към студиото.
Данчо, една прекрасна история. Добрите орисници, един живот, който започва по неволя в България, ма пък кой знае, може това наистина да му е на късмет и на кадем. Нека само припомним, че едно от старите имена на Варна, град с доста дълга история, е Одесос, така че нищо случайно няма. Надяваме се да е така и надяваме се тази история да има щастлива развръзка и малкото денце да има един прекрасен живот за човек.